Така, седи една жена и скучае. Веднага си е харесала дестинацията, защото билети вече има всеки ден, от ефтини, по-ефтини и супер изкушаващи. За целта обаче какво тя трябва да има в гардероба? Една спешна раница. Какво е спешна раница? Раница, която има кълъв срещу дъжд, защото когато сме на почивка, никой не е застрахован да го засече дъжд по път. Раница, която има вътрешен джоб, за целта да се носят вътре резервните документи и която може да се разтяга до еди какви си параметри. Естествено да надвишава 8 кг. Но най-важното, за да не губим време и да изпуснем почивката, какво е? НССР за първата бойна готовност. Бойна, защото имам изкривяване. Така, какво държим ние в този спешен НССР? Освен, че е красив, с розови фламинго, които ние така и не видяхме в Кипър и оставахме за следващата година, обаче супер функционалния НССР, в който ние държим своята сгъваема и маломерна четка за зъби, но напълно функционална, пастата за зъби, която е в мини опаковка, но е задължителна, крем за измиване на грим, мострите, които ние си събираме точно за тази цел, за да не купуваме фондютен, без който не може да излезем красиви на снимките, за дамите, разбира се, ластичета и фибички за коса и шапка за душ, за да не си развалите красивата прическа, която вие предварително сте подготвили за вашето пътуване и красивите снимки. След това едно много удобно приложение на НССР, защото първо, че събира едно добро, прилично бих казала, количество душ гел и шампуан, разбира се. С него можете директно да се изстреляте на плажа, защото хубавите плажове не са малко и не си заслужава да си губим времето в приготовление, трябва да сме готови във всеки един момент. Спешния НССР за пътуване, какво имаме? Обувки за дъжд, така вие си спестявате на момента един втори чифт обувки, който бихте могли да носите и да ви тежи в багажа, защото може би ще завали. Ето, хората са го измислили, направили са го супер събрано. Естествено размера е голям, защото има и хора с големи крака. Гъбата за душа, която не заема място, но пък е супер функционална. Джапанки за еднократна употреба, за да не ви тежи, разбира се, в багажа и да може да се стрелнете във всеки една баня. Дъждобран, защото нали казваме, че може и да завали. Маска за самолетните приключения, задължително. Какво имаме тук? Ами разбира се, че имаме игла с конец. Никой не е застрахован, че няма да му падне копчето. Между другото, сега напоследък са напускали едни китайски игли за слепци. Ама за тях ще ви разкажем някой друг път. Какво е това? Ами кърпа, защото в повечето хотели всички искат да вземат по 5 евро, защото сте им изхапали кърпата със своя грим. Обаче ние вече сме взели предпазни мерки. Кърпата е микрофибърна, супер лека, супер тънка и супер абсорбираща. И за да не се чудите какво е това, ми да, това е пепелник. Все пак, нали, не може да се излагаме където и да е. Носим си бокуците в джоба.